Абе, Бобър, ти не станаха колегията там в ляво. Общо взето десното пространство, което никой не се е изказал. И затова се чувствам морално задължен да кажа. И чувствам, че хората ще останат с впечатление, че общински съвет е на мнение, такова каквото изявяват колегите от ляво. Аз бих казал така малко по по-друг начин нещата. Основният проблем, за да бъда кратък и ясен, а не тъгълносен, е дали да запазим разкопките на същото място да изместим магистралата, или те могат да бъдат преместени на подходящо място и магистралата да продължи. Моето мнение е следното. От много години винаги съм бил против всяко правителство, което забравя изграждането на тази магистрала. Не бих допуснал, не казвам, че не може да се измести, но не бих допуснал да приема лично аз и това да не забавяне на магистралата с изместване на трасето. А без да имам претенции, че много ги разбирам нещата, знам много добре, че изместването на магистралата ще забави нещата с година. Знам как стават нещата в тази държава. Така че, след като има решение, малка част от тези разкопки да бъдат изместени на подходящо място и да продължи безпрепятствено изграждане на магистралата, аз лично, като човек, съм точно за това нещо. А предполагам, че всички сте пътували до Сандански и цялото дефиле е усеяно от лошия път, е усеяно с образно казано с горбове, кръстове, паметни точки, цветя. Колко хора загинаха? Омръзна ми тая магистрала да се спира, строителството на магистрала да се спира от разкопки, да се спира от боболечки, пепелуни, кущи и не знам какво още. Кой ще обезвезди жертвите за тая година, две или три, която ще забави изграждането на магистралата и всеки хора и мали издали загинат по дефилето, по това лош път. Съжалявам, може би няма да ми ръкопляскат като на колегите, но моето мнение е, че ние не трябва да спъваме изграждането на магистралата и с час повече. Благодаря за вниманието.